Привет хора, аз съм Степана, а днес ще играем на играта Survival Games. В момента играя тази игра. Нещо ми се спря. Трябваше да започна отново. Сега преди малко един подбой. Но избягал вече. И няма за какво се притеснявам. Да, това е Survival Games. Печен картоф. Трябва морков. Така. Много печен картоф. Искам пържени картофи. Обичам ги. Така. Нека да търсим тие. Моркови, но съм гладен явно. Господи, това е глада. Тук не намерям тестове. Там е долу чак. Много далеч. Кой спре? Не съм някъде не дойде. Трябва ми броня. Тук не намерям броня. Виж. О. Да. Беше хубаво. Така. Вече на някъде другаде. Трябва да търсим чест. Покрай ли? Така. Окей. Не съм добър на тази игра явно. Не голяма работа. Дадем чест. Айджъмп. Получихме типен пай. Ще дизитим защото съм гладна. И ще карам на някъде си, защото намерям един част. Де. Тук накрая ще не дават честове. Чест на неща. Каска и чорап. Добре, това беше хубаво. Утре ми трябва. Абе, не знам. Това се случи. Да се... Ако стана, бе? Махай се. Ако стана, бе? Ай, стига, бе! Какво правите, бе? Ага, оправи се. Фу, тъпи хора. Не трябва да се направя клипа. Какво правите, бе? Абе, виж, ще му убити тук, бе. Какво става? Често. Кашта. Те са по-хубави. Какво? Добре, аз съм почти подготвен вече, така че нямам проблеми. Тук нямам... Добре, тук вече намерихме някакви типа. Трябва ми само една броня, такава облекло, някаква дрежка. Съм абсолютно голичък. И... Де? Еми чест първо. Що тогава ще... не дай ми броня. Да ти ми броня. Добре, готвени сме. Не от нехубавите броня, но бива. Ти кой ми даваш тук? Хлебче. Това е важно. Трябва ми иран сега. Айде. Аре бе, не може да скачиш ли бе? Това съм бавен бе. Започва първо матча. Аз още не мога да се науча да се качам. Оста така е. Добре. Какво стана? Човек. Аз съм много бавен, бе. Най-бавният човек на света. Остете ме си играта. Майко. Хакери ми вземат телефона. Майко ми. Но тебе. Сега тук някъде съм цакал.
Сега, къде ми е? Има. Добре. Мога ли? Майко. Не, човек. Много се бавя. Научих се. Не се научих. Не се качам. Айде бе. Аз съм много бавя. Почна напред. Ще ми напред. Къде си хъпна някакъв чест. Знам дали съм използвал. Явно някой друг го използва. Значи някой тук е ходил. Така че и аз ще знам да го търся. Той го грабил всичко. Ауч. Виж ги бе. Ама дразните. Ще ви убия с вас после. Оп. Бягай надолу. Газ надолу. Айде за една минута. Аз ще стана на пух прах. Ще ми дадат хубаво, да ме айрам. Ще падна тук, ще видите. Няма ми дати айрам. Ще се чакна малко. Сега ще с моркови. Еде бе. Още 3 човека самка. Още нещо 103, защото и добре, бе. Не, че съм бахти бавния. Научих се. Качели. Оправих се. Но накрая не съм пиянен. Така се връщам на центъра. А там да не ме чакат някои хора. Ама не започваме. Стига, бе! Айде, сега такова поках отбой. Ауч. Стига, бе! Много ме дразните, бе! Заради вас ще умра. Айде, бе, умря. Успокой се. Това е само една игра, която много ми лаги или какво става? Кой е тук, ехо? Викам, виждаш нещо. Започваме. Не. Дама ги за мене. Той ми ограби всичко. Без нататък. Какво било? Трябва нататък, трябва ми броня. Аре бе, по-бързо. Но съм бавен. Така, трябва да хапна преди всичко. Ах, майко. Лати ми, ще ви спомня с вас. Само трябва да дадете броня. Айде, ето тук всичко. Няма. Не ще ви наброня. Това не е честно, бе. Айде, бе. Айде, не ще ви наброня и поне един шиван чест. Охо. Добре. Шапко. Имаш и... Добре. Така, бащи. Така, те поставя. То може. Панда. Той купува малко. Тук ще прецакам. Точно да ме бие това. Така. Мама те търси. Мама ти звъни по телефона. Мама ти звъни по телефона, бе. Мама ти звъни по телефона. Момче. Ела. Ела да. Ето съм избягал. Как избяга. Аре, ела да. Ще го спойна до край. Точно ще ме подпука. Точно ме подпука отбой. Аз сега ще бягам. Аз сега съм пилето. Ужас. Отредително е. Си пиле. Бягай.
Аз съм пиле. Ужас. Аре, лати някой. Съм пред този екран. Само не се прецаквам. Аз тия кони, бе. Имаме кони, бе. Чех не се нахраня. Помощ. Изкуфял мангал. Айде. Елате ми помощ. Помощ. Що го направих? Сега точно ми подпука отбой. Сигурен съм. Тази храна скоро ще ми замине. Аз няма какво да правя, че тук. Явно тук ще загубя, както миналата игра. Особено ако е тук и сега да ми дадат пак някакви смутани работи. Бегай! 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 Така. Би той. Не мене. Стига би мене. Поне се нахраних малко по-добре. Той да ме удари два пъти и си там. Аре бягай, бе! Какво правиш, бе? Защо? Еми... Трета игра за щастие. Този път ще победя всички. Само... пак той! То сме подпукат бой. Ради него аз загубих от този клон шибания. Сега ще тисвено. Давай. От се може повече. Така, чорапките. Третата. Салама. И това ми е. Той ме ограбил. Нещата ли, бе? Сега ще те бия с салама. Чакай. Що? Хакери навсякъде. Помощ. Хакери навсякъде. Аз съм като някакъв кон. Чакай, тук нямаш чест. Чорап имам. Тук само ядене. Ще взема една ключка. Ако ми даде два айрона, да си направя айрон меч. Въпреки че аз имам такова айрон братва. За всеки случай. Опа. Да взема поне нещо. Тук нещо. Опа. Чакай, че точно ме подпукай сега. Ела. Ела ме. Айде. Ах ти. Копеле. Не го удари, бе. Ах. Хакер. Ето ти, хакер. Бегай. Ево ми тук. Ти драж. Те подпукам като пуканка. Така. Така трябва ям. Не бягам. Така. Пука го тоя. И той явно е убил някакъв човек. Така, то силно не се измъкна. Тук, пичо. Ще се измъкваш от мене. Никой не се измъкне от мене. Не, се измъкне, защото не е... Стига, къде хакерите? Не сте честни. Защо? Сте честни. Ела тука, Ела тука. Как ми избяга?
полет ли ще ми бягаш ти? А така. Ще ми бяга от той. Ах, той. Да си ходя по пътеката, ме сгазят него. О, чувствам. Който не мога да се отваря. Отвори се. Няма хубаво нищо тук. Добре. Къскафа ми трябва. Защото тук не мога да се взема лава шибана. Така че няма за какво да ми. Да се опитам да се покатеря. Да, хакера пак не ми дава даже да се покатеря. Аз за какво се трудя? Тук ни пава колкото искате. Тиша ми яденето за утре. Опа, ела тука, ела тука. Ела тука. Аз тук ще ти пукам с тебе. Така. Охо, то с айрон ли може? Аха. Фул ми е. Всичко ми е фул вече. Това е нещо хубаво нещо. Каската и чорапите. Така. Ай, стига, бе! Не, бе, не дейте, бе! Бе, можете да гадни! Валяте ми клипа, бе! Смутаняци. Другото, кой има тук? Охо! Аз съм само тук, само някой шиване. Такива каски. Ой, съм популяр. Трябва да подпукаме тримата. И двамата пускаш. Това ми е шанса. Нека да се дървате. Така, нека да се потичам някъде. Така, имаме 6 пак на 9 матч. Дали стримали с двамата е вече друг въпрос. Може дори ако се срещна с някакъв. Ето. Ади те. Стане. Да стане. Охо. Бе! Що не умираш? Що не умираш, бе? Ами, това е всичко от мене. Не забравяйте да дадете един лайк, ако ви хареса клипа. Аз бях Стелко Спуна, днеска играхме за Survival Games. Някакъв хакер днеска ме уби. Но нищо. И хакери други ми провалят играта и клипа. Но да. Чао!